Напишете ни долу в коментарите колко пари похарчихте вие днес. Здравейте, скъпи зрители! Аз съм Боян Тодоров, а вие сте в моят канал. Ако сте тук за пръв път, може да се абонирате, както и да дадете палец нагоре на това видео. Днес отиваме на гости на моят най-добър известен приятел, а именно Мъци! Мартин Светославов, Мордор, Моката, Капучиното, Матей, Мерзавеца, Матрицата, Мопса. Днес заедно с вас ще се потопим в неговия живот за един ден и ще направим финансов разбор на неговото ежедневие, за да видим как живее той като един от най-известните ютубъри и инфлуенсъри в България. Дали си позволява повече, дали пък е по-стиснат, алчен ли е или пък не. Всичко това ще стане ясно до края на това видео, затова останете до края му. Нека да започваме. Вече сме една крачка по-близо към сараите на Мартин Светославов, Марципана, и сега отиваме да го посрещнем или той да ни посрещне нас. Здравей! Какво става? Какво става? Как си? Мартин Светославов. Какво става? Мърдата. Що си мокри ръцете? Защото до сега бях навън. Да, навънка пари. Много се радвам, че сме тук в твоя дом. Тъкмо щях да харча пари, но реших да ви изчакам. Супер, да, защото още е преди обед. Да, пари се харчат след обяд. Точно така, така е поговорката. Заповядай! Не стой така на прага. Това е Мъци. Хората може да са вампири и ако не ги поканат да не могат да Точно влязат. така. Те излизат. Плате да само сега. Останете до края на видеото и както казва Дени, не пропускайте нито секунда. Хаштаг антилопари. И какво да видя, ти тук си ме... Значи аз където отида и винаги ме има мене някъде. Значи отивам сам да фистела, увисили тук мой портрет. Това така ли ти започва да я преглеждаш видеята? Преглед на печат. Не, бях да се подстригвам преди малко, където не давам пари за подстригване вече 4 години. Не си харчил пари. За Сигурен ли си? подстригване не. Добре, защото... Това тук са витамините ми за коса, които свършиха и трябва да си купа нови, така че има неща, за които ще харча днес. Аз се притеснявах. Трябва до края на деня да съберем всичките ти касови бележки, за да можем да направим един финансов разчет и отчет на твоя ден. Добре, ePay не ми дават касови бележки, като си плащам сметките. Оп, правя тази малка пауза само за да ви кажа, че тази събота на 20 юли излиза моята нова песен 50 на 50, точно в 11 часа, тук в моя канал Боянта. Абонирайте се и останете на линия. Нека продължим с мъцката. Каква беше първата ти работа в живота? Никаква, аз не съм имал. Как си представяше себе си след 10 години, когато беше на 16? Какви с тия въпроси, откъде да знам? Още по-успешен. Коя детска мечта успя да осъществиш? Имах една детска мечта и тя беше да стана джедай. Още не съм. Коя е най-скъпата ти покупка? Една машина за директен печат на тениски за 24 000 лева. Ние я продадохме. С голяма загуба. Коя е най-неразумната ти покупка? Една машина за директен печат на тениски за 24 000 лева. Значи ти себе си се определяш като хилиардер, 100 хилиардер, милионер? Мисля, че става въпрос за хилиардер. Добре. Като такъв се определя. Мога да ви вкарам в моя ePay акаунт, за да видим какви сметки имам. По принцип не се занимавам с това, докато не е минало повече време, но получих едно съобщение от А1, че ако не си плата сметките до крайната дата 21, което е преди 3 дена, ще ми спрат телефона. Те по принцип така правят. Така че и като цяло ще видя какви сметки имам. Евала, че са ти дали някакъв аванс от време, защото в крайна сметка днес е 24-ти, а ти трябва да платиш на 21-и. Ами аз рядко влизам в ePay да видя какви всъщност са ми сметките. Имаме софийска вода 15 лева. Абе, това не е ли много малко? Софийската вода е по-евтина от русенската вода. Може. За парно имаме 150 лева, обаче 180 лева, обаче това не е за една сметка. Май. Я чакай, ще видим. Абе, трудно е да се проследим, айде. Виж какво пише обсхто, 180 лева на латиница. Освен това имаме интернет и телевизия 1,84 лева и телефона на Конданс 29 лева. Това са ти всичките неплатени сметки. Това колко прави общо? Общо 334 лева. Така че сега плащаме тези 334 лева и така започва деня ми. Вместо да хода до EasyPay, правя всичко от компютъра в нас. Даже и от телефона мога да го правя. Обаче като си смених телефона, като си купих нов телефон, вие изпуснахте тогава да ме снимате преди 6 месеца, нещо стана и сега искат да звънна на някой от ePay да му кажа какво се случва, да ми даде някакъв пин код, за да мога да си го ползвам през телефона. Добре, плати сега сметките. Какъв ти е плана за обяд? Навънка ли ще ядеш или ще проучваш нещо тук? Да отидем до Paradise да обядваме, защото има малко работа с банките в Paradise. Не ми се плези така. Мога да си купя обувки, времето навън се стопля. И до аптеката ще отида да си намеря нови витамини за косата, защото тези ми ги подари доктора след операцията, но свършиха. Добре, в такъв случай отиваме към Paradise.
Колко лева джобни на ден имаше в началното училище? 2 лева. А в гимназията? 4 лева. Какво е най-голямото ти постижение? Че правя това, което обичам и изкарвам пари. Кой ти беше идол като дете? Никога не съм имал идоли. Симпатизирал съм на някакви личности. Колко най-много си изкарвал от YouTube? Монетизация. Една есен, септември месец най-много се дига монетизацията. 7500. Ама това е преди данъци. Кеш или карта? Карта. Скъпи приятели, вече сме в един от ресторантите в България. Ако искате реклама, може да се свържете с нас. Избрали си какво ще обядваш? Да, обаче се чуда. Мисля, че искам пилешки бургер, който е точно на половин педи от обектива в момента. Ма не ми ли е много бейсик, бе, аз съм толкова интересна личност. Ами аз лично ще ям яйца по панагюрски с крем суп от бизон и суши с акула. Телешки яйца по панагюрски, правени ръчно от майстора на панагюрище. Добре, ти си интересен и за двама ни в избора си на ядене, така че аз ще стикна към бургера. Само внимай да не ти го тикна бургера. После десерт ще ядеме ли? Да, то ще решим. Да. И аз ще плата сметката. Нали такава оговорката? Той така реши и ние в замяна ще му подарим достоинството си. Защото Боян ме вози цял ден. 6 часа и половина от Света Троица до Парадайс. Не, какво правиш, бе? Не трябва ли? Ама, знаеш колко ме боли главата? Ма виж, че ми е червена. Не видях. Какво не видя? Извинявай. Тя ми лъщи, цункай ме. Пристигна моя пилешки бургер и сега ще започна да го ям. Боян си изяде неговите 2 блюда без да ме изчака и сега минава на десерт, който си поръча и си ще изяде без да ме изчака. Защото бях супер гладен, а когато аз съм гладен не чакам. Никола също яде без да ме чака. Никола сте вие хората. Да. Хората, вие сте олицетворени в Никола. Никола е зад камера. Здравейте от мен. Боян насилствено ме накара да участвам в неговото видео. Извинявам се, че имам лукче в устата, но това ми е десерта, защото Боян черпи, пак той е много скръм. Истината е, че не черпя аз, защото аз никога не черпя, тъй като така аз крънза съм аз. Аз колко почерпих? Колко е сметката? Ти ми почерпи 93,40. Майната му на този свят. Вземал ли си пари на заем? Да. 900 лева от баба ми. Преди много години още чаках, трябваше на Black Friday да си взема един iPad и чаках да ми преведат пари от една агенция. Но те не ми ги превеждаха, ми трябваха спешно и затова взех от баба ми 900 лева на заем и после ги върнах веднага. А на теб вземали ли са ти пари на заем? Да. Брои ли се заем, ако не са ти ги връщали? Не. Това е много добро. Искам те да ги пробваш. 620 лева. 620 лева. Докато питай, че аз не знам кои са мъжки, кои са дамски. По номерацията се ориентираш. Дамските нямат по-голяма номерация. И по ориентацията. Ако искаш да знаеш. Ами как? И кой номер носиш? 43. Не знам. Мът си току-що обеща на мен и на Йоан да ни купи по един чифт обувки. Нали така? Тук пише thank you, това ти е табу израз. Кажи обещавам. Нали обеща? Обещавам. Какво обещаваш? Не знам какво обещавам. Да ни купиш? Обувки. Обувки, така. Сега отиваме за моите найкове и после сме към Дайхман. Или Мастър. Значи от това шопинг време разбрахме, че вкусовете ни с Йоан много се различават. Аз харесвам по-класически работи, той харесва по-кичозни, а Мъци е някъде по средата. Реално Мъци е пресечната точка между нашите различия в движенията за обувки. Какво говориш? Какво си искам? Каквото си иска си говори. Какво си искам си говоря? Значи, харесваш ли ти? обул съм Адидас. Това проблем ли е? Да. Аз харесвам Адидас. Това виждаме ли се? Ама или много обичаш, или... И аз се виждам също. Искаш ли да питам, извинявайте, дали имате такива витамини за коса за моя баща? Какво ти става? Не става така беше, да кажа сте била. Да, аз ще питам. Не бе, аз си питам, благодаря. Моя баща е малко срамежлив. Те увеличават растежа Казаха ми, че... на косата. Не, май заздравяват коса. Заздравяват коса му. И други работи. Ето вижте ги. На фишая, защото тук няма да се видят, тук няма да се видят, затова Не сега да се казваме. Здравейте. Такива витамини търсим за коса. Нямаме ги. Нямате ли? Някакви други витамини? Всичко е изложено на стената там, коса, витамини. Коса, витамини, диагностика. Минерали за косата са изложени. А къде е това? Хранителна добавка за коса. Звука на прясно платени добавки за коса. С карта. Да, бележките само да излезе. Държи се като данъчен под прикритие, ама много лошо прикритие. Много ще го правя. А ти имаш добро прикритие, защото наистина си данъчен. Току-що Мъци похарчи 34,30 за
хранителни добавки за коса. Защото тази коса, която току-що е израсла, трябва да се поддържа здрава и чиста. Не знам колко има значение, в смисъл колко ще ми помогнат тия неща. Хубаво е да се полага някаква грижа. А обувки не си хареса, нали? Обувки не можах да си харесам. За жалост продължаваме без обувки. Обувки. Да, продължаваме без обувки. Всякакъв е плана за деня нататък. Ами отиваме в час пик, отиваме към студиото, да покажем на Боян едно студио. И на хората, това е нашето бъдещо студио. Да. Ще се казва студиото. Студио мъж мислехме, защото няма да допускаме жени там. Освен Флора. Освен Флора, но... Супер! Айде, чао, снимат ни от ничия земя, да знаете. Да, това е за темата на нова. Чао! Да, ние сме... роми. Колко пари имаш в портмонето в момента? 25 лева. Пари за пътувания или за материални неща? За материални неща не обичам да пътувам. Губя време, в което не мога да работя. И хора, това е стикер Bad Boy, ама скоро ще има стикери Red Boy, за да има за Red Boy, защото аз съм Red Boy в Instagram и TikTok. Ако не сте ме последвали все още Red Boy BG, направете го сега. А ние с Мъци Какво? сме при Слави на гости. Дефилирам. И до сега се снимахме с Слави, както и с най-голямото наследство на Мъци, а именно неговите 3 кичура от едно време. Ето тук е частната стена на Мъци, където той упражнява своята стрелба. Отгоре е... Ама не бе, не ги снимай тия неща. добре, тук няма нищо, вие не виждате. И... Какво да виждат, че обстрелвам Джейсън? той не те съди. Да. Трябва да си сложиш и Матей там. Да, ще сложа матката и доктор Демир. Имаме си още една бележка от днес за 15:34, толкова похарчи Мъци за домакинска тел. Луканка панагюрска слайс, турбичка биоразградима, нектар портокал с мандарина, лепило супер универсал и гъба домакинска. Сега отиваме да се съберем нещата от офиса и отиваме на гости в Мъци за вечеря, където малката Павлина ще ни нагости с супата, която Мъци е сготвил вчера, за да видите, че и ние влогърите, инфлуенсърите готвим понякога и се подготвяме и за следващите дни, а не ядем само от днеска за днеска. Добре, отиваме да опитаме. Слушай, купих ти сок от портокал и мандарина, защото не намерих само от мандарина. Винаги ме разочароваш. Какво се топли там? Супа топчета. От детски очи. Представя. Това е моята супа топчета, която направих вчера. Павлина много я хареса. Знаеш ли дали тая супа е мъжка или женска? Не. Мъжка е. Знаеш ли защо? Що? Защото има топчета. И ние може да имаме топчета. Може- Примерно. Абе беги бе, ракови жени. Така, сега ще пробваме супата. Сега ще пробваш супата. Нямам търпение да изпробвам тази мазна супа. Ма тя не е мазна бе. Павлина Всяка как супа каза? има горе мазнина, оста и е Павлина. Първата топка. Хубава ли е? Да, много е хубава. Нали? Питателна е. Много е добра. Има към нея и тази луканка слайс, която купихме по-рано. Пеано. Значи тя иска да се целува с мъж, единствено при положение, че този мъж преди това не се е целувал с друга скоро. Как се нагледам с супа! Вкусна супа, топчета, най-добрата супа. Мале, какви топчета имаше тази супа, като рибешки очи. Каква кайма. На кула. Все едно съм ял Майко, и това дубайски фиде. кюфтета. Още ми се разплитат червата Още от ми е него. залепнало по венците. Скъпи приятели, така завършва един финансов цикъл в живота на Мъци за един ден от неговото ежедневие, нали така? Всичко беше супер! Най-вече супата, която току-що изядохме. Супата, която току-що изядохме, беше супер. Каква е равносметката? Равносметката е, че ти си един премерено харчещ човек, поне според мене. Не си прахосник, умерено харчиш парите си, нито си крайно разпуснат, ама не си някаква стисня, ти си много балансиран в своето харчене. Поне това е равносметката, която аз мога да направя. А ти как се чувстваш в края на този ден? Доволен ли си от деня? Финансово не мога да кажа, че беше най-ползотворния ден. Харчил съм и повече, харчил съм и по-малко. Но като за видеото не е лошо. Изтощително е да се снима цял ден. Така. Със сигурност. Не мога да обясна точно какво е, сигурно и повечето хора не могат да ме разберат. Просто е... Като имаш камери, трябва да се движиш в говориш. готовност през цялото време, че по всяко време може да се наложи да снимаш. Това е професията ни, така че е хубаво да споделяме на хората какви жертви понякога изисква тя, като например личното пространство. Да.
не харча всеки ден толкова пари. Това беше всичко от нас за днес, скъпи приятели. Надявам се този епизод на Колко харчат известните да ви е харесал. Колко харчат известните, така ли се казва? Колко харчи имат си И така предизвикваш хейт. Добре. Много имам, много съм известен и много харча. Това беше всичко от нас за този епизод, скъпи приятели. Надявам се той да ви е харесал. Ако това е така, дайте палец нагоре. Абонирайте се за канала на Мъци и за моя канал. Също така последете RedBoyBG в Instagram и TikTok. Бъдете живи и здрави, обичайте се. Чао!